Рут Галиндо. Ты знаешь, что работает с болгарской тренеркой? Чудесно направи тази поредица от въртения в атитюд. Три чисти. За съжаление, риска не се получи с тази грешка, просто ще бъде задраскан от фиша. Ще има и наказание за изпълнение. Серия от въртения в уете. Беше по-добър, също нови елемент риск. Комбинация от две равновесия с бонификация, разбира се, за това, че са във връзка. Борислава Нанева, мисля, че се казва треньорката, която работи с тази гимнастичка.